Сумата за 2018 година е увеличена двойно заради големия интерес от страна на кандидатите. Ще имаме възможност да използваме по най-рационалния начин и да въвеждаме възобновяемите енергийни източници, за да можем наистина да пестим енергията, за да можем наистина да говорим и за гарантиране на своята енергийна сигурност и да говорим за нисковъглеродна икономика. С близо 1,5 млн. лева се е възползвала и Българската енергийна борса, която е изградила платформа за електронна търговия на енергия с норвежкия оператор. Горди сме, че средствата от БГ04 са достигнали както до големи общини, каквато е Столична община, Пловдив, Бургас, така и до по-малките общини на територията на страната. 32 са общо те на брой на територията на страната, общини, в които директно сме интервенирали, като за страната сме успяли в 130 сгради да интервенираме директно чрез смяна на горивна компонента или подмяна на отоплителна инсталация. От новата година програмата ще финансира и проекти, свързани с отопление от геотермална енергия, биомаса и ВЕИ инфраструктура.